Реформация. Как да донесете революция във вашата вяра, църква и живот в 21 век? Автор Сандей Аделаджа. Из глава 1. Църква с поглед към църквата. Прекалено много християни и християнски водачи губят време, сили и творчески потенциал за развиването на църквата вместо на царството. Те работят за процъфтяването на църква или група църкви, т.е. залягат над успеха на служението или деноминацията. Вярват, че да построиш царството означава да създаваш църкви и служения. За тях думите църква и царство са синоними. Отделянето на църквата от света е довело до абсолютната й неефективност и неспособност да изпълни великото поръчение. Но църквата не е царството. В Евангелие от Лука Исус е казал: нито ще кажат ето тук е или там е, защото ето Божието царство е сред вас. Лука 17 глава 21 стих. Царството не се ограничава до храмовете и църквите. Църквата не може да вмести царството в себе си или да го контролира. Царството трябва да се разпространи по цялата земя, а не само под покрива на храмове и църкви. Много от нас неправилно разбират великото поръчение. За тях то е благовестието, чиято цел е да довежда хората от света в нашите църкви. Всъщност великото поръчение е призивът да се обръщат цели народи. Основното ударение да е не върху тук, а върху там. Такава е била целта на Исус на земята. И нашата цел, целта на спасения Божий народ, трябва да е такава. За великото поръчение се говори в Евангелие от Матей. Идете проче, научете всичките народи. Матей 28:19. Исус не казва идете и основавайте църкви. Не казва идете и спасявайте отделни хора. Не казва да дойде църквата ми на земята, както и на небето. Не казва първо търсете църквата и нейната праведност. Неговият стремеж е съвсем друг. Сред народите и нациите да ръководят принципите на Божието царство. В това е призванието на всяка църква и на всеки християнин. Тогава защо насочваме цялото си внимание към индивидуалното благовестване и основаването на църкви? Проблемът е в начина на мислене. Често забравяме, че Божието царство вече е дошло. Забравяме, че сме били призвани да управляваме обетованата си земя и народите. Забравяме за силата, дадена ни от Исус Христос. И затова вниманието ни изцяло е насочено към църквите. Да основем и изградим църква за нас е по-реално и по-важно, отколкото да променим страната и целия народ. Религиозните ми убеждения винаги са се основавали на идеята, че Божието царство е на небето, не на земята. Мислех, че работата ни в него започва след смъртта, когато преминем от земния живот в небесното царство. По-рано неправилно съм разбирал словата на Библията и думите на Исус Христос. Мислех, че Божието царство е само в бъдещето. Затова вниманието ми е било в страни от най-главното и целта на живота ми е била погрешна. Не съм влияел особено на света около мен. Но, доколкото Бог е искал да извършим в Украйна Неговото дело, надминаващо както моето лично ниво, така и нивото на църквата ни, Той ни учеше да заемаме активна позиция в обществото. За тази цел трябваше да излезем извън църковната сграда и да установим Божията власт над нечестивия народ и правителството. Днес много християни си седят на пейките в църквата и се надяват да попаднат в Божието царство, без да разбират думите на Исус, че то вече е дошло. Не се налага да умрем, за да попаднем в него. То е вече сред нас. Исус дойде на земята, без да го е напускал. Той го донесе със себе си. Всеки вярващ се намира в Божието царство. Не ни се налага повече да чакаме.
То е дошло преди 2000 години и сега е тук на земята. Забравяйки за това, ние забравяме и призванието си да учим народите. Използваме църквата, за да избягаме от проблемите на света. Битката е тежка и Бог призовава християните да не се крият от нея. Главната заръка на Исус Христос е не да строим църкви, а да променяме живота, своя, на страната и нацията ни. Ако искате да построите църква, целта ви е измамна. Божието обещание е: поискай от мене и аз ще ти дам народите за наследство, твое и земните краища за твое притежание. Псалм 2:8. Представете си само, ще ни дадат народи и земи да владеем над тях. Отговорни сме не за храмове и неделни училища, а за цели народи. За Бог ние сме неотделими от народа си. Ние принадлежим към Него. Отговаряме за Него пред Бог. Не можем да бягаме и да се крием зад стените на църквата, мислейки, че не сме отговорни за случващото се по света. Призвани сме да излезем в света и да възстановим царството. Ако нацията страда от гнета на безбожна култура, то е защото християните не са подчинили страната на принципите на Божието царство. Бог не отговори на многобройните ни молитви за ново място за поклонение, защото плановете му за църквата ни са били много по-мащабни. Спасението на нацията, а не просто ново здание, където да се събираме. Някои християни смятат, че служението им се изчерпва с участие в детското служение или в хвалението. Но това не е служение. Това е нещо като домакински задължения, които естествено трябва да се изпълняват. Всичко това, детското служение, хорът и другите дейности, са нужни, за да функционира църквата. Но това не е великото поръчение. То трябва да ни изведе извън църквата. Истинското служение е това, което подчинява живота ни и сферите ни на влияние на управлението на царството.